Утро на вашата телевизия, на вашите зрители. Казвам се Георги Тодоров, кмет съм на кметство Гинци. Вчера около 14 часа началника на полицията Иванчев на РПУ Годеч ми информира, че има 3 трупа в района на Хижа Петрохан и да имам готовност да посетим горе место на ходището, тъй като аз съм отговарям за този район. Хижата се намира в нашето землище на село Гинци и като подемен наблюдател с още един човек да намерим. Намерихме и отидехме горе и какво заверихме. Първо беха спецслужбите на ДАНС влезнали вътре в самата сграда, която беше почти унищожена от изгарянето си. И докато те ни излезнаха вътре, ние нямахме право да влезнем вътре. След това дойдеха криминалистите от София, от окръжното областното управление на МВР, Годечката полиция, събрахме се там, влезнахме вътре, какво да намерим пред входа на Хижа Петрохан, 3 трупа застреляни, там убити. Легнали са така, наредени с един до друг. И ги разпознах, понеже аз няколко пъти съм имал среща с тия хижари горе, къде се водят, какви рейнджери или са, какви са, не знам. Но познавам част от тях и ги разпознах 2-3 и повече хора, имало ли не, имало не може да гадаеме, никой не знае колко са били, що са били. Имаше ли оръжие? Вътре са намерени много оръжие, дилзи. В убитите 3-мата, които беха убити, се намериха 3 пистолета и една карабина. Под единия беше така малка карабина, американски тип, не знам каква марка била. И направиха оглед хората, чекахме до 21 часа някъде. Горяла е вилата през това време. Да, вилата беше... Били ли са обгорели? Имали ли са някакви следи от огън? Не, имаше. Единия беше брадата му така обгорела, на другия на гърба дрехите му беха изгорели. Там му се виждаше гърба, който беше по очи паднал така и се беше полупил. И казаха, че не може за сега да се гадае. Спецслужбите казаха, че не може никой да каже как са се самоубили, те ли са самоубили, друг ли ги самоубил, но това експертите ще го докажат, като да правят следчета. Имало е куршуми, къде са били те? Куршумите дилзите беха изпратните. До тех имаше вътре куршуми с оръжие, вътре в едно от помещенията, в самата хижа. Много ли оръжие е имало? Много, доста оръжие имало и много дилзи от патрони имало. Дойдеха и пожарната, защото пожара беше локализиран, но преди да си тръгнем ние към 20 часа, той се възнови. Просто си чудиме как наново се възпали тази сграда. Пак пожарната втори път и двата, докато не угасиха. Къде са били застрелени? В главата, някъде по тялото? Колко куршума е имало? По главите беха и 3-мата убити, беха с изстрели по главите, но куршумите колко са били, това първо има да се доказват. И по телата не може да има нещо, не се знае.